Браво, Теди, давай! Абе няма да пича. Само ти не можеш да пиш. Им беше почнало времето. Не, няма да я слагат електрон, не говори глупости. Почнаха преди времето. Оф, това е много гадно. Давай, Теодоре! Теодоре, чизи! Теодоре! Теди! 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 Давай, Теди! Давай, Теди! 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 Давай, давай, браво! Откъде дойде тази точка? Аз не можах да спомня. Наказателно, защото два пъти го удари докато пада. Давай, Теодоре, давай, можеш, давай, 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 давай. Можеш, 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 можеш. Можеш, можеш. Теди, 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 Теди. Браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Стига. Ох, чакаш направо. Не мога да си виря. Не показва за какво обаче. Давай, Теодоре, давай, можеш! Давай, Теодоре! Давай, можеш! Давай, Теди! Давай, можеш, можеш! Дай, Теди! Давай, Теодоре, давай, можеш, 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 можеш! Браво! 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 Точка! Давай, можеш! Няма има после половин точка. Айде, айде! Три червени. Спокойно! Казах му да не удря в глава. Значи той просто на миналото наказание понесе Внимавай в главата! Аз не нищо няма да правим, нищо няма да правим. Браво, мамо! Браво, мамо! Браво! Браво, мамо! Браво, мамо! Браво, мамо! Браво, браво! Ниско удри, ниско удри! Браво, мамо! Браво! Браво, Теди! Браво, браво, браво! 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 Не в главата, не в главата! Айде, Теди! Внимавай! Браво, Теди! Златен медал. Айде, ти се пали. Браво. Значи за секунда да го дисквалифицират. За малко. За малко. Горкото кажете. Повече в Б класа да не го пускате, моля ви, защото ще пуша инфаркт. Браво! Ела, да се пуснем. Ами казвам, че трябва малко. Така не се е бил.
Хайде, Радо! Да, утре тук съм. Да се обичам официално. Това наистина иерархията беше така. Трето, бе, второ, първо. Абсолютно. Точно така. И от тук нататък само златно. Благодаря. Мерси много. Много игра. Страхотна игра. Перфектно. Това беше най-хубавото. Само с наказанията за за тук. Наказанието беше. Наказанията трепелихме, бе, баба. 3 точки ми дадат.